Здравейте, намираме се в град София, като там ни маха клиента. Идваме да го вземем, да го закараме до Войниговци, да си получи новата кола. Колата е много специална, Chevrolet Silverado. Ето го щастлив. След малко ще ви покажем колата. Ето ни отново, наближаваме базата в Войниговци. Колата се намира тук. Базата ни се намира в Войниговци, малко преди самото село, след табелата законната база вдясно. Ние сме вляво ето там. Ще видите различни постери на различни фирми, които ръководят този склад. Здравейте, от фирма Autovit Канада. Намираме се в Войниговци, където разтоварваме колите ни. Днес ви показваме една много специална поръчка от наш клиент, редовен клиент. Chevrolet Silverado 2023 година. Колата е най-високо възможно ниво на изпълнение, High Country, който включва изключително много допълнителни екстри, по-различен пакет визуално и най-вече 6.2 хеми двигателя, който е 435 коня. Много от вас ще напишат коментарите, че ламя и гори много, но спокойно, колата си става на газ и то най-обикновена, просто трябва да е BRC, които специално са разработили вариант за газова за този автомобил, без течни фази, така че който иска да кара ефтино, това също е добре за него. Отдолу се показва степенката, която е автоматична. Това е колата отвътре, разполага с изключително много екстри, Bose музика, като тон колоната може да придобиете представа е над 50 см. Наистина много впечатляваща музика и озвучение, head-up дисплей, камери 360, подгреви, обдухвания, абсолютно всичко. Дървени орнаменти в колата, естествена кожа, вътре мирише на лукс, мирише на по-хубаво тези класа, бих казал. Супер запазена, което е нормално, 2023 година, 19 000 км. Колата е супер високотехнологична, макар че е пикап и някои хора ги ползват за работа. Само вижте колко камери има тук. Две, отзад още две, в огледалата още две, отпред две, общо 8 камери разполага тази кола. Не знам совалка ли е, кола ли е, но определено е с много екстри. Много рядко нещо ви показвам за пикап, автоматичен заден капак. Колата може да видите не е чисто нова, но на практика е като чисто нова. Съответно капака е автоматичен и навръщане. Така че очакваме ви. Фирма Autovit Канада. Работим по поръчка, работим и по коли, които вие сте намерили. Пращайте ни, пишете ни. Стараем се да даваме добри цени и винаги сме коректни с нашите клиенти. Така че очакваме ви. Много е хубава колата, ако намерим и втория ключ, е супер. Chevrolet Silverado 6.2. Много икономично. Особено на газ. Ето опитваме.